Сградите се характеризират с много предимства. Локацията е много отлично място. Има изглед към Витоша, чисто градоустройствено. Сградите са 10 метра кота корниз. Дограмата е с отлично качество. Профил е Шоко, 7 камера, възможно най-високия клас. Тази лента, лента се казва, която при вибрация на дограмата поема тези вибрации, така че да не се получава напукване на стената на мазилката. Тези сгради ще имат фотоволтаици на покрива си, които ще поемат дневната консумация на общите нужди. Има много зелени пространства, предвидили сме детски кът отвън, предвидили сме и градинка за домашни любимци. С две деца сме и много ни се харесваше идеята, в принцип, да имаме къща с двор. Само че поддръжката й отнема изключително много и тръгнахме да търсим някакви апартаменти, които се предлагат с двор. Обаче в повечето случаи сградите изглеждаха ужасно. И съответно попаднахме на техния проект, много ми хареса. И най-вече това с достъпа до двора, мисля, че децата ще бъдат на седмото небе. Просто перфектно. Перфектно. Няма милиметър отклонение. Същата работа. Няма никаква разлика. Перфектно. На етапа архитектура са предвидени възможности да бъдат обединявани апартаменти в зависимост от изискванията на клиента. Ние забелязваме, че към момента се търсят наистина по-големи апартаменти с по-широки дневни. В началото на проектирането на нашите сгради, след като избрахме подходящо местоположение в така един перспективен и бързо развиващ се район, заложихме на добрата архитектура. Тоест стараем се да правим максимално големи помещения с много прозорци, много светлина за нашите клиенти и най-важното, което е задължително при нас, цените са окончателни и не търпят индексация. Клиентите ни имат възможност да резервират апартамента още преди да се състоява първата копка на самият обект, когато се плаща резервационна такса, след което в срок се подписва предварителен договор след първата копка и тогава вече може всеки клиент да подбере подходяща за него гъвкава схема на плащане. Работим с най-добрите бранши, които работят също за доста големи други компании като нашите. Зидарията на сградата е изпълнена с висок клас тухли Wienerberger. Сградата има изградена отоплителна инсталация с висок клас медни тръби, която ще бъде захранвана с газово котле. Хубаво да се каже, че не всеки инвеститор, не всеки строител, който изгражда жилищни сгради, го прави по този начин. Някъде правят компромис, слагат пластмасовите тръби, които са усилени, но са до 80-90 градуса. При евентуална авария те се стопяват. Това, което виждате на пода измазано, това са медните тръби, които минават за газта. И за да не бъдат компрометирани и настъпени по време на строителството, това отгоре направена тънък слой замазки върху тях, за да може да не ги нарушим тяхната цялост по време на самото строителство. Тук е предвидено да бъдат поставени климатиците, още самия архитектурен проект, като целта е да бъдат на точно обособени места и да няма своеволия. Всичките ни тераси са направени с тройна хидроизолация, като около дограмите слагаме допълнително лента за четвърти слой хидроизолация. Всички сифони на балконите и на лоджите ни са със специална защита против запушване, с тройна хидроизолация и с голям дебит за оттичане на вода. Климатичната инсталация има изградена кондензна тръба, която събира кондензна от вътрешното тяло, го изкарва в общата дъждовна канализационна тръба на терасата. Намираме се на последния етаж на сграда Плиска, в един апартамент, който е с най-голямата тераса. Буквално цялата тераса опасва апартамента. Тук се намираме заедно с хората, които ще го обитават, собствениците на този дом. Много слънчево и много просторно. Наистина, вижда се, че е направено изключително качествено. Съпътстват ни информации по време на целия процес от строителите и можем да кажем, че до момента сме изключително доволни, както и че сроковете се спазват, дори може би подраняват с тях. Едно от първите неща, които ни обясниха още в началото, когато харесахме апартамента, че индексация на цените няма да има или пък увеличение заради увеличение на строителните материали. Къде ще седи леглото?
Най-вероятно някъде насам. Или тук е, тук трябва да му се влезеш. Да, някъде трябва да има бюро. Оп! Къде ще пишеш домашните? Прозореца. Трябва ви. Тук ще ми е бюрото и място за учене. Ма то наистина, тук източно при станеш, източно изложение, тук гледаш си Витоша, южното изложение, аз по-добро от това не знам.